понеже са първите две девета, подарък ще има и за първите две девета. Защо да отидеш в школа? Да, я имам най-добре. Само да бъдам за влага. Човек за ден, който да си. Да, много, да не. Пожелам ти от това ще ви чести. Да, мерси. Благодарен ти, да. Това? Ще се съжаля. Обръсна малко да си без... Това е днеска малко да се съжаля. Така мислим. Мислим да оставим със един ден. Това ли пари желая? И на вас. Че ти скоро имате още. Добре. Да кака. Моите са листопи на коса. Какво за панда ще ме направим? Оставям се пробвате на седучето. Ще се ръвне в някакъв по-разна. Не изпрати път си пътят на крик. Не се ръвам. И на вас.